Здравейте, приятели! Аз съм Тони и днешното ревю ще ви покажа един продукт, който въобще не е нов, но това въобще не го прави лош. А именно един ресивър, който е произведен от Cambridge Audio, именно AXR 100. Има и по-нова версия, която е AXR 100D, като единствената разлика е в тунера. 100D поддържа и дигиталния тунер. Този само е с AM, FM, EMC и антенка. Разбира се, EMC за управление на дистанционното. Какво е хубавото? Първо, това е 100 вата на 8 ома. За съжаление, самите Cambridge не са го класифицирали за 4 ома колко, но математика там ще ни помогне, че именно трябва при 4 омови колони да постигнем около 200 вата мощност. Сега, отпред. Първо имаме си типичния дизайн, който си е на Cambridge, с това сиво и черна метална коробка. Даже това е първият продукт, на който аз направих анбоксинг. Нали, Дудия нямаше, тъй че това ще действаме бързо. Знаете как е. Така, отпред имаме копче за пускане, имаме изход за слушалки. Сега, от Cambridge не казват за какви слушалки, за колко ома, каква е изходната мощ, но общо за едни съвсем обикновени, нали, 32 омови, нещо от този сорт слушалки, няма да имате проблем. Долната част е само за тунера. Сега, най-вероятно ви ще ползвате дистанционното, като всеки човек, но имате възможност, ако загубите все пак дистанционното и времето, до което ви донесем ново дистанционно, докато си го поръчаме, докато дойде, може да ползвате предната част. Горната част е за да избереме кои са изходите. В смисъл, било то цифровите, аналоговите, да си изберете кой точно е вашия вход, не изход, извинявайте. И е малко дисплейче, което си е съвсем традиционно, не е някакво Full HD, не е като на стримари, как сме свикнали сега да виждаме да ни показва разни други неща. Не е това. Нали? Това си е хубавото на този продукт е, че той е да го кажем аналогов. В смисъл, че този усилвател и сега, и след 5 години, и след 10 години пак ще си върши тази работа. В смисъл, вече дали ще ви харесва след 5-10 години, в зависимост на коя точка от вашето аудио приключение сте, е друга тема. Но самия усилвател, ако не му мине черна котка път и си работи всичко, нямате толкова удари, нямате разни други такива неща, всичко си работи, ще бъде напълно функционален и тогава. Имаме усилване и намаляване, отново, което може да ползвате през дистанционното, избора си е ваш. Сега, отзад, да го завърта. Разбира се, той не е лекичък. 8,1 кг, в смисъл 8 кг и 100 грама, нали, по-елементарно казано. Имаме аналоговите входове и фонопредусилвателя, който е само, трябва да отбележа, че е само за дози, тъй че ако сте с MC, честно казвам, ако сте с MC и другата ви техника ще е доста по-високо ниво, тъй че най-дали ще гледате този модел. Но ако сте с някакъв по-базов модел, примерно че дебют S или дебют Evo Carbon или LP140 от аудиотехника, в смисъл ще ви свърши съвсем прилична работа. Имаме два канала, мисля имаме и A и B за различни колони. Имаме си входовете за антената. Имаме Bluetooth предавател, който, нали, може да включите. Версията в момента е 5.0. USB-то е малко тъпо, защото това е само за сервизен режим. В смисъл, че ако искате да апдейтнете с по-нова версия на фърмуера или нещо подобно, не може да закачите към него USB hard диск или нещо друго, флашка. Малко е гадно сега, не е файн. Но и ти сватите си. Имаме 3 цифрови входа, като при коаксиалния стигаме 192 на 24 бита, тъй че lossless напълно ще си го покрия. Мисля, че оптичния не беше така, затова винаги по принцип коаксиалния е по-качествен. Недостатъкът на коаксиалния, както сме говорили в други видеа, е, че тук може да ви вкара шум, защото все пак е меден проводник, не е оптиката. Оптиката няма шум, няма как да ви вкара шум по цифров сигнал. И разбира се, имаме и захранването. Много приятно, че от Cambridge са сложили тази пластмасова пластинка,
която предотвратява дете или някой докато чисти прах, да не ставаме сексисти, но се случва, нали, някой да премести, после пускаме оборудването, то е сложено на 110 волта, ние опускаме на 220-230 и пуф, белият дим се появява. Отдолу имаме гумени крачета, което разбира се е съвсем задължително и действително има разлика, ако сложите дори други крачета, в смисъл, че тогава ще се чува. Сега при този вариант, при по-ниските класове, кантар работа. Какво също друго, което няма, което аз лично бих потърсил в такъв продукт? Нямаме eARC, което означава, че ще трябва да имам едно дистанционно за усилвателя и едно за телевизора. В смисъл, че няма да мога само дистанционното на телевизора да контролирам и звука. Това е малко недостатък. Също така, нали, при eARC може и повече обединяваме всичките входове, което също е много по-приятно, но това го нямаме. Нямаме Wi-Fi, нямаме и мрежа. Но пък това много лесно бихте го решили с един аудиостример, примерно на Vim. И общо взето това е, дали, както споменах, това е съвсем изчистен вариант, нищо вау, нищо допълнително софтуерно, нямате EQ-та, нямате нищо. Това е чист ресивър. За цената си от 1000 лева той поема почти всичките ви необходими нужди. За всичко останало, което ви трябва, разбира се, има допълнителни модули. Както споменахме, стример, купувате отделно, само го закачвате и сте в джаза. Кой, разбира се, DAC ще ползвате, било то неговия или на стримера, пак трябва да тествате, трябва да чуете. Това е в аудиото, винаги трябва да се чуе. В магазина, в стрелбище имаме изложен и този модел, и 100D. Как споменах, разликата е само в тунера, че другия е с дигиталния тунер и този модел рано или късно вече, за съжаление, няма да го има, ще продължим само с 100D, който е по-скъп само заради тунера. Дали си заслужава, само единствено вие може да го кажете. Елате, тествайте, чуйте го, кажете вашето мнение. И разбира се, за нас ще означава изключително много, ако кликнете на бутончето Subscribe. Това означава изключително много, защото вие помагате да се популяризира аудиото и това за нас означава света. Аз бях Тони, до следващото видео.